експанзията на целия отек ще бъде да има някаква разлика, който ще бъде цялото. 2020, всичко ще бъде. Колко работи? Значи след завършване на всичко това, че е да им кажем тук нещо на журналистите и да ги... Здравейте, господин Борисов. Добър ден. Добре, добре заварили. Първо да започнем от там, че вие сте тук наистина да откривате нови инвестиции. Казахте, че има разминаване в данните или пък неправилно говорене от страна, може би... Това го отчете Американската търговска камера в София на годишната ни среща, така че не искам да се връщам от тази посока. Но искам да поздравя инвеститорите, защото първо това е едно от много високотехнологичните предприятия. И виждате, че всичко роботизирано. Всичко от тук, което виждате, се изнася директно за Кьон. И тяхната амбиция още 400 работника да назначат и в съседния празен терен да доразвият целия завод. Включително и с най-съвременните фарове, с лазър, които отчитат препятствията на пътя. Така че те си подготвят, обучават си работниците, те са изцяло от Хаско и Димитровград. И затова още веднъж казвам, на такива заводи се радвам, защото те създават брутен вътрешен продукт, създават работни места, плащат добри заплати, а в същото време продукцията 100% излизат, което печели държава. Политически теми, господин Борисов, може ли да ви помолим? Политически теми да коментирате. Какви политически? Това е най-важната политика. Повишаване на доходите и работни места и високотехнологични производства. Това е най-важната политическа. Коалиционният ви партньор, там има доста разногласия в момента. Имате ли притеснения? Това не пречи на инвестиционния климат, както виждате, и да развиваме нови заводи, защото тук ще отидем в Язаки, ще видите също огромно производство. А до тук се идва по магистрала. От Истанбул до Димитровград и от София до Димитровград. Това е важната политика. Иначе всяка политическа партия, нейните лидери си имат своя политика и си я развиват и говорят. Важното е това да не пречи на общата работа на правителството, да не пречи. Това ви питам, дали това ще попречи на общата работа на правителството, ако има разпад на тази коалиция? Сутринта имахме Министерски съвет, прекрасно си работи коалиция. Може ли регионални теми? Да, преди близо две години дадохте 2 милиона лева за нови кладенци в Хасково. Две години хората в Хасково пият вода. Кога ще светне синята лампа на хасковския кмет? Тя много отдавна трябваше да светне и просто знаете колко пъти му исках и оставката, колко пъти исках да напусне този пост. Но, за съжаление, това е една от грешките, която Хасковската партийна организация на времето допусна. И се надявам на след няколко месеца на местните избори действително да подберат кандидатура и човек, който да отговаря на изискванията, които имат гражданите на Хасково. Защото толкова много неща се направиха за Хасково и в същото време да и пари се дадоха, които казвате за край, кладенците и да ми зададете този въпрос, това е срам за всичките, които са по веригата надолу. Така че мога само да кажа, че ако не са ги направили, съжалявам, ще се занимава с случая. Не, не са ги направили. Втора година. Това, което е зависело от мен да изпратим парите, съм го направил. Елена Йончева, която е депутат от Хасковски регион. Като дойде да попитайте нея, госпожа. Не, днес БСП застанаха в нейна... Обвиниха ви директно, че сте се заиграли едва ли не вие със специализираната прокуратура и заради нейните разследвания. Крадеца, казват, вигани и дръжте крадеца. Нито знам, нито се интересувам от тази партия, от тези хора. Така че те за добро утро, за добър ден и за лека нощ трябва да кажат Бойко Борисов. Всички свои неудачи с Бойко Борисов. Съжалявам, че говоря за себе си, но нито, повтарям, съм имал нещо общо с КТБ, нито с който и да било. Така че какво да има да се отнасят към нас? Има специализирани органи, които, нали, всички говорят да се
да има институционално. В момента институциите работят. Какво общо имаме ние с тази работа? Когато повдигнах обвинение на Делян Добрев, ние какво казахме? Нека да си свършат работата, да се направят съответните проверки. Когато хванаха техния депутат, че купувал гласове, какво казахме? Съжалявам, просто нека... Когато Цветанов го обвиниха, ние какво казахме по времето на мандата на БСП? Помните? Казахме, нека прокуратурата и службите свършат работата. Ако има виновни, да бъдат наказани. Кога сме обвинили тогава някого? Нямам абсолютно нищо общо с тези неща. А това, че ме питате, само отново се отнема вниманието от реалната политика. Реалната политика е увеличаване на доходите чрез подобни заводи, които са тук. Това значи добър инвестиционен климат. Това значи, че както те самите, когато са определили заводи, затова сега така стартирахме ударно Хемус. Искам март месец да направим поне 3 копки първи на лотове на Хемус. Защото виждате на юг, по магистралите, завод след завод. На север няма нищо, защото ето, свършваш Министерски съвет и след час и нещо си в Димитровград. А да тръгнем за Търговище или Разград или Варна, ако ще е. 2 дена са ни. Има ли разлика? Има. Така че закланиците обещавам веднага да проверя сега какво става въпрос, а другите си носят отговорност за всеки каквото е прав. Благодаря ви. Последно, днес АФИС излезаха с проучване социологическо във връзка с предстоящите евроизбори. Не ги знам кои са тези. Нагласата, не ги наблюдавам, господи. Не ги наблюдавам, ви не ме интересува. Реално ли е? Не. Кой ви е казал да ме питате до това? Нищо, просто ви цитирам изследване на АФИС. Като не съм ги. Чудесно. А кой е шеф на АФИС? Тоест казвате, че това е следване на АФИС. Питам, кой е шеф на тази агенция? Добре, какви собственост на кой е тази агенция? Вашите социологически проучвания какво показват? Не, питам ви най-елементарен въпрос. Цитирате ми някакво име на някаква агенция. На кой е собственост тя? Не знам. А агенция Рога и Копита дава, че ГЕРБ води с 20%. Коментирайте ми вие. На кой е агенцията тази, знаеш? На член на изпълнителното бюро на БСП. Да ви... Ще ми зададете ли сега правилно въпрос? Агенцията собственост на члена на изпълнителното бюро на БСП дава, че БСП води в тяхната социологическо проучване. Тогава вашите зрители ще разберат какъв въпрос да ми зададе. С цялото си уважение към вас. Ако агенцията на Цветан Цветанов днес излезе с проучване, примерно да наречеме как. Вие ще ми зададете ли това въпрос? Неговата агенция е дала едно. На кой? Има ли проблем някой да се регистрира като социологическа агенция? Кажете ли, какви са от вашите очаквания за евроизборите? Моите очаквания са, че изборите ще бъдат трудни, но ГЕРБ е направил много, за да спечели. Това са моите социологически проучвания с това, което правим. А иначе членовете на изпълнителното бюро на БСП си направят телевизия. После вие може ме питате и какво говорят по телевизията на БСП. Направили си социологически агенции още преди 20 години. Цел да манипулират общественото мнение. Аз даже си спомням, когато бях кандидат за кмет, тези агенции дадоха, че Татяна Долчева и Милен Велчев вече са ми изпревали с 20%. А ги претрепах с 70% разлика. Те за това са направени. Такива като вас, като зададат въпрос и вечерта, като излезе по новините и хората да си викат, а, това може да е верно. За това са направени. А не имаше там червен кольо, зелен кольо. Не ги ли помните те? Известни с никого не познали те резултати.